Представител на парламентарната група на Продължаваме промяната. Втория мандат е сигурно, че ще отиде именно в Продължаваме промяната. Както разбрахте, разговори предстоят. Вчерашния ден от централата на Продължаваме промяната изпратиха писмо с приоритети към всички парламентарно представени партии. Даниел Лорер вече е в нашото студио. Добро утро. Добро утро. Бяхте казали, че няма да правите кабинет. Защо размислихте? Вижте, ние трябва да мечтаем наистина за това какво искаме да се случи в България. И за нас българската мечта, това, което е време да се случи у нас, е израз на политическа воля. Затова ние ще покажем тази мечта и ще вземем мандата. Дали ще го върнем изпълнен, зависи до голяма степен от разговорите с останалите политически сили и тяхната реакция на писмото, което вече споменахте. Кога се размещахте обаче? Когато президента наложи вето на промените в изборния кодекс или след като беше отхвърлен кабинета на професор Габровски? Ветото на президента е още една възможност за всички онези, които нарекохме хартиена коалиция, да размислят дали това наистина е добро за България. Ние продължаваме да твърдим, че това наистина е истинска катастрофа за демокрацията у нас, тъй като ние ще гласуваме на хартия и ще броим на ръка. Гарантирана рецепта за изборни измами. Така че е изключително важно тази възможност от президентството да не се пропилява. Президента беше последователен своята политика, както миналия път, и сега наложи вето. Време е за политическите сили, например БСП, които бяха сега тук, да размислят, точно както предишния път. Те не подкрепиха хартията, подкрепиха машините, да кажат, всъщност бъдещето на България е по-важно от нашия инатлък за тази хартия. Неизпълними условия. Това са думи на Атанас Зафиров преди минути в нашото студио. Не виждам как са неизпълними. Те са гласували за машините миналия кръг. Какво неизпълнимо има в това? Това, което е наистина неизпълнимо, е да мислим как отиваме на избори. Защото цялата тази битка за изборния кодекс всъщност е битката за следващите избори. Така че, ако те имат и малък остатък от национална отговорност, всъщност разговора би трябвало да бъде как правим правителство, подкрепяйки ветото на президента и отървавайки се от тази хартия. Споменахте, че предстоят разговори с всички партии, т.е. вашите приоритети са изпратени до всички, очаквате всяка една партия да ги разгледа. От кога говорите обаче с Демократична България? Зададох този въпрос и на Христо Иванов и понеже не получих конкретен отговор, ви питам. От кога си говорите за това двете партии да търсите и да направите формула с кабинет на малцинството? Ние не сме спирали. Ние не сме спирали да си говорим с Демократична България, още откакто бяхме коалиционни партньори. За съжаление, битката за изборния кодекс показа, че ние ще си говорим активно и само с Демократична България, тъй като останалите наши бивши коалиционни партньори, всъщност БСП, заеха другата страна. Вижте обаче, от едната страна, ГЕРБ сега ще изтъкнат сигурно като аргументи, те ще кажат, ние направихме компромиси, предложихме експерти, предложихме неутрални, равно отдалечени, използвам техни изрази хора за политиката. От другата страна пък, вие предлагате и казвате, искаме тези и тези условия. Вие поставяте условия. Ако трябва двете неща да ги поставим на масата, ви готови ли сте вие на някакви компромиси, за да получите подкрепа от хора, чието кандидати вчера отхвърлихте? ГЕРБ наистина разбраха, че техните политически лица не са желани в България и затова предложиха експертен в кавички кабинет. Той не беше равно отдалечен, той имаше ретрофит, както на фигури от НДСВ, така и на фигури от кабинета Орешарски, но най-страшното бяха кадрите на ГЕРБ, които отново се появиха там. Начело с дамата, която, бидейки шеф на етичната комисия в МВР, не беше видяла проблем с това, че децата ни ги бият на жълтите павета от полицай. И това е окей. Но още по-страшното беше и номинацията на господин Павлов за министър на енергетиката. 20 минути ще е мой гост. Какво странно видяхте в тази номинация? Кажете за вас големия проблем, защото вчера чухме цялата. Огромният проблем с него е, че миналата година, септември месец, той подписва отказ България да купи от Азербайджан 2/3 от договореното количество, което още тогава е много по-евтино от газа от Газпром. И съответно ние си купуваме много по-скъп газ от Газпром. Вие, аз и цяла България сме платили вероятно повече от милиард заради това действие. Има ли документи, които удостоверяват вашите думи в момента? Разбира се, само че те са търговска тайна между България и Азербайджан. Така че прокуратурата разполага с всичко това. Кабинета Петков много отдавна го е представил там.
Добре, защо? За сметка на това. Защо обаче толкова месеци след като прокуратурата започна да разследва този случай, говорим за януари, феврари, началото на тази календарна година, все още няма резултати. Как си го обяснявате? Къде са резултатите от магистралите, къде са резултатите от язовирите? Те отиват на едно и също място. Потъват и прокуратурата след това го използва като двигател за определени политически движения. Но резултатът е един и същ. Ние доказахме, че е възможно Азербайджан да доставя газ и през старата връзка. Именно това направихме кабинета Петков. Когато Газпром едностранно не спря газа, Азербайджан бяха на среща и казаха, разбира се, ще ви го доставим и през старата връзка, само че естествено цената сега не е цената на господин Павлов преди една година, защото има световна война и хората не изкупиха газа. Чии интереси според вас щеше да защитава Николай Павлов като кандидатура за министър на енергетиката? Ами, още един чудесен въпрос за него. Господин Габровски каза, че се е съветвал с неназовани съветници, когато е изграждал своя кабинет. От ГЕРБ ли са били те? От президентството ли? Само като човек, може би от самия Газпром директно, тъй като действията на господин Павлов обслужват само и едно единствено нещо. Интереса на Газпром миналата година. Така, Андрей Гюров, връщам се пак обаче на втория мандат, който може би скоро, може и в тази календарна година, зависи от държавния глава, ще бъде в вашата партия. Протягаме ръка, каза той, към всички партии. Мислите ли, че тази ръка ще бъде приета от хора, които вие самите отхвърлихте? От ГЕРБ, например. За нас е важно преди всичко българското общество да разбере, че това е протегната ръка за бъдещето на България. Наговорихме се достатъчно за това, което е било. За съжаление, инициативи като кабинета Габровски продължават да ни застигат, но ние трябва да мечтаем много повече за България какво можем и нашето предложение ще бъде именно към това. Дали ГЕРБ ще реагират положително, дълбоко се съмнявам. Те вече го показаха още вчера. Гласуваха против един от законите от плана за възстановяване. Това означава, че вероятно този милиард няма да го получим на време, тъй като те се и нетат. И понеже президента им е сложил вето, сега те му гласуват против закона, който ни трябва на всички нас. Дълбоко съм скептичен в отношение на тях. По отношение на БСП предстои да видим дали им е по-важен изборния кодекс, готвейки се за избори сега, или всъщност мислят какво да направим с тази държава, за да има някаква стабилност. Признание от страна на ГЕРБ. Радомир Чолаков каза преди дни, че ако номинацията на ГЕРБ СДС е била Борисов, това директно щяло да значи, че ГЕРБ ласка страната към избори. Какво може да кажете вие, ако кандидати на Продължаваме промяната са някои от съпредседателите Асен Василев или Кирил Петков? Какво ще значи, ако тя ги предложите и въобще те обсъждани ли са? Съвсем скоро ще обявим нашия кандидат за премиер. Ние сме пределно наясно, така както и предишния гост спомена, че е необходимо да има известно отдръпване на политическите, ключовите политически водачи, за да има по-лесен начин да постигнем някакво политическо разбирателство в парламента. Съвсем скоро ще обявим кой ще е нашия кажете кандидат. Кажете обаче това ясно, конкретно. Означава ли това, че Кирил Петков и Асен Василев няма да са вашите номинации? Няма да се ангажирам с официално мнение, но аз смятам, точно както предишните гости, че известно отдръпване на ключовите политически фигури ще е много ползотворно за евентуалното намиране на съгласие в парламента. Кажете, понеже имахте упреци, че това не бил А-отбора на ГЕРБ, възможно ли е пък хора от други партии да намерят място във вашия проектокабинет, за да се търси точно по-широка подкрепа? Със сигурност той ще включва хора и от Демократична България, и от Продължаваме промяната. Повече от това не бих искал да коментирам. Обсъждана ли е Надежда Йорданова, защото това вече се завъртя в публичното и медийното пространство, като евентуална номинация за министър-председател и, така, с мандата на Продължаваме промяната? Надежда е изключителен професионалист и това е единственото, което мога да кажа за нея в момента. А вие ще бъдете ли в този състав? Вече веднъж бяхте министър в редовния кабинет на Кирил Петков. Отново не бих искал да изпреварвам събитията, съвсем скоро ще станат ясни. А ще дадете ли време, тъй като времето в момента е изключително важен фактор, ще дадете ли време на хората, на обществото и на останалите партии добре да обмислят тези фигури или ще ги представите в последния момент, както беше с ГЕРБ? Ние научихме коя е номинацията в момента, в който Десислава Атанасова заедно с Томислав Дончев слязоха с автомобила си на Дондуков 2. Видяхме, че вместо Росен Желязков, объркахме го визуално, слиза професор Габровски. При вас как ще бъде? Съвсем скоро ще стане ясна фигурата на кандидатът за министър-председател и оттам нататък той ще прецени с наша помощ, разбира се, кога да представи целия си кабинет. Основната задача в случая по отношение на даването на време, случая на президентството. Така както беше дадено достатъчно време за първия мандат, за да се разбере
хартияната коалиция помежду си, би ни се искало да има и достатъчно време за втория мандат, за да видим дали тези гаранции, които ни искаме за ефективна работа на парламент в условия на правителство на малцинството, могат да бъдат постигнати. Ще го пазите ли до последно или ще дадете време? По-рано ще обявите коя е номинацията ви? Смятам, че ще дадем достатъчно време. Мъж или жена ще бъде? Само това също е важен въпрос. Видяхме сега обратното. ГЕРБ предложиха доста силен женски състав. Имаше силно женско присъствие. И двете са напълно възможни. Добре. Тъй като споменахте и президентството, не спирате да посочвате примери за разбирателство между партия ГЕРБ и Румен Радев. Сега, вчера налагането на ветото от страна на държавния глава не пропуква ли вашата теза, защото той е в ваш интерес най-вече? Той е в интерес преди всичко на самото президентство, тъй като то следва политиката, която то вече е показало предишния път. Така че аз го намирам за един акт на приемственост и го приветствам. Въпросът е как политическите сили, които гласуваха хартията, ще го приемат от тук нататък. Аз ви благодаря. Някои от въпросите, които засегнахме тук с вас, след секунди с Николай Павлов ще обсъдим в студиото. Преди това обаче новините в 8 с Виктория Готева.